Какво носи ноември за всяка зодия? И Овен, ноември ти носи шанс да докажеш силата си. Не чакай, действай и Вселената ще се подреди зад теб. И Телец, пусни контрола и позволи на неочакваното да ти донесе печалба. Всичко идва, когато спреш да се съпротивляваш. А Близнаци, комуникацията е твоето оръжие този месец. Изкажи онова, което дълго си мълчал. Истината ще те освободи. Рак, емоционалната буря утихва. Излекувай сърцето си и ще видиш как се отваря нова врата към любов и спокойствие. Лъв, Вселената ти подготвя сцена. Излез напред, покажи се, не се страхувай да блестиш. Времето ти е сега. Дева, детайлите вече не са толкова важни. Довери се на процеса и спри да се съмняваш в резултата, той е положителен. Везни, балансът се връща. Ноември ти носи яснота в любов и финанси. Избери това, което те кара да се чувстваш в мир. Скорпион, дълбока трансформация. Остави миналото, идва нов цикъл, в който си по-силен, по-мъдър и по-недосегаем. Стрелец, пътуване или неочаквано. Предложение отваря нов хоризонт. Приеми го, това е твоят късмет този месец. Козирог, усилията ти се изплащат. Виждаш първите реални резултати. Не спирай, защото успехът вече е зад ъгъла. И Водолей, не се страхувай да мислиш различно. Твоята идея ще се окаже ключът към пробив и признание. Риби, слушай интуицията си. Тя ще те заведе точно там, където трябва да бъдеш. Вярата ти ще материализира чудо. Ноември е месец на съдбовни промени. Довери се на знаците, защото Вселената вече работи в твоя полза. Следвай ме за своето лично послание.